Здравейте, приятели! Аз съм Яна Иванова и днес бих искала да си поговорим за това, как да кажем на английски вече. Направи ли вече това? Вече съм направила нещо. Има две думи. Едната е, може би сте срещали already, което означава вече. Другата дума е yet. Да видим обаче как се използват. Когато имам положително изречение, казвам примерно вече си изпих кафето, ще трябва да използвам already. I have already drunk my coffee. Пък мога да го сложа на края на изречението. I've drunk my coffee already. Но ако искам да направя въпрос, ще използвам yet на мястото му. Тоест, изпили си вече кафето. Ще стане Have you drunk your coffee yet? Или Have you finished the project yet? Свърши ли вече проекта? Разбира се, already мога да го използвам също във въпросително изречение. Тогава ще носи лек елемент на изненада. Пример, аз казвам, вече си изпих кафето. I have drunk my coffee. И някой ме пита, already? Вече? Или пък мога да попитам, have you drunk your coffee already? Вече си изпил кафето. Тоест, аз съм учуден от факта, че е приключил много бързо с кафето и така. Когато използваме въпрос, искам да кажа, когато правим въпроси, искаме да кажем вече, използвате yet и already също с елемент на изненада. И иначе в положително изречение, искам да кажа, че вече съм направил нещо, използваме already. I have already finished this video. Вече съм приключила с това видео. Надявам се, че това видео ви е било полезно. Ако искате да получавате, да научавате първи за новите видеа, новите кратки уроци по английски, може да харесате канала, да натиснете камбанката, да се абонирате за нашия канал в YouTube или пък ако това видео е било полезно, може да го споделите с ваши приятели и познати, на които също ще им бъде интересно и полезно да го чуят. Ако желаете да подобрите своя английски или въобще да започнете да учите английски, заповядайте в нашите есенни новостартиращи курсове по английски. Подайте заявка и ние ще се свържем с вас да изберем най-добрия вариант, да направим входно ниво и да определим какво точно е необходимо, точно конкретно за вас. Чао от мен за сега!